влязахме в долната част на това нещо, което между другото помещението е голямо. С Димитър се запознахме в Приморско. Бяха ни казали, че той е един от малкото, които знаят къде се намира неоткритият гроб на цар Рес. Колко е широко това нещо? Около половин метър. А пък дълго? Дълго, колкото метър и 70 метра, 76. Значи, колкото за тялото. Да. Димитър чел в книгите на професор Николай Овчаров, че само две гробници се намират на върхове. На Орфей и на Рес. На Орфей е открита. Така Димитър предположил, че това, което е видял, всъщност е гробът на Рес. Той се съгласи да ни заведе до тайното място, но при едно условие. Ако с нас дойде археологът Николай Овчаров. Добре, айде да видим. Още в предварителния разговор професор Овчаров ни предупреди, че няма да открием гроба на легендарния тракийски цар Рес. Данните за живота на царя от преди хилядолетия не го свързвали с тези земи. Но по описанието на това, което предстоеше да видим, професорът беше сигурен, че е дошъл за нещо важно. Тайната ни крайна цел всъщност е едно от най-видимите и известни места около река Ропотамо. Скалното образование, което казват, че приличало на лъвска глава. Така е известно – лъвската глава. Спираме по пътя към него, за да се върнем 2000 години преди Христа. Следващия пример за домените от този район. Да, двукамерен, с едно малко притворче. Центъра са големите камъни. Долмени се наричат гробниците на траките. Най-опростеният им вариант е две плочи забити в земята, а отгоре поставена трета. Но са ги отместили по всяка вероятност. Още в древността е било ограбено. Учените казват, че траките са ги строили през бронзовата и ранната желязна епоха, което ще рече, че стоим пред камъни, които са си тук повече от 5000 години. Вече сме почти на върха, нали? Терена е неравен. Сега ще видите. Цялото място осъедно с скали, които са много големи. Ай! Професорът беше прочел в интернет, че лъвската глава се намира на 20 минути пеша нагоре по склона. Тези 20 минути се оказаха 2 часа вървене, с кратки спирки за снимки. 2 часа през неравен терен, предимно усеян с бодливи храсти. Срещнахме и една осойница. Ето сега, погледнете, това образование просто е невъзможно да определиш какво е правила природата, защото определено това не са някакви нацепени скали, огромни скални блокове, които са образували някаква форма. Нещо е станало, голям катаклизъм, който е образувал тези скали. Професор Овчаров ни разказва, че най-вероятно вулкан е подредил скалите по този начин. Този вулкан действал преди 60-70 милиона години. Така са се образували и мегалитите. Това са огромни камъни, закрепени един за друг, без пойка или вещество, което да ги държи заедно. Някога преисторическите хора са ги обожествявали. Това го виждаме в източното Родопи, виждаме го в Странджа и Сакар. И действително, определена светлина, те са наподобявали на лъвове, на костенурки, слонове и така нататък. И от тогава е тръгнало почитането на тези скални комплекси. И въпреки, че маркировката по пътеката се губи, нашият водач познава отлично бодливата местност. Той и негов приятел направили откритието си преди 15 години. Доскоро Димитър не си давал сметка какво точно е видял като дете, но започнал да чете много историческа литература. Поискал с нас да дойде точно професор Овчаров, защото го гледал в предаване за Перперикон по телевизията и се уверил, че той е човекът, който познава най-добре траките. Знае ли се къде се направи? Долу е лоско. Колко пъти сме виждали тази глава отдолу по пътя, ама хората ни обръщат внимание. Определено траките са си падали по красивите гледки. Погледнато от тук, никой не би се сетил, че българското Черноморие е презастроено. Морето изглежда свободно от човека. Дано сега някой не хареса терена на траките за хотел с 5-звезден изглед от терасите. Истината е, че теренът вече е бил харесван и използван и след траките. Столетията след Христа през Средновековието, а според легендите и след това тук е имало крепост. Даже казват на това кале Вълчаново кале. Кале знаете, че е крепост на турски език. А защо Вълчаново? Защото това е прочутият Вълчаново е вода. Един от най-големите така наши герои, като Делево е вода от Родопите, който обирал от турците златото и го раздавал на бедните хора. Съкровището на Вълчан воевода е едно от най-търсените неща в България, мога да кажа. Но го търсим тук, в този район. Не само в този район, търсят го даже и в Стара планина. За Вълчан воевода се разказва, че намирал също и стари римски и тракийски съкровища, харчил богатството си за освобождението на България от турското робство.
Ето това е останките от крепостната стена, несъмнено, на Вълчаново кале, каквато и да е тя. За сега още е малко това, което виждам. Нека да направя една снимка само. Чудесно. Този градеж, този груб градеж, прилича на тракийските градежи, поне които познавам в източните Родопи. Доста грубички, накал, без всякакви спойки. Нека да се опитаме да намерим малко керамика. Керамиката е азбуката на археологията. В крепостите винаги има. Ето, тук виждам. Ето, 2-3 фрагмента. Има още едно нещо. Вижте. Има ли още? Това също ли? Или камък? Да, това е. Да, обаче керамиката е от различен вид. Ето, това е рано-византийска керамика, 5-6 век. Но тази керамика е по-ранна. Това е тук определено с това изпичане е преди новата ера. При всяко положение са част от големи съдове. Ето, тези са правени на колело. Докато това е правено на ръка. Той е бил особено едър съд. Това е тракийска керамика, определен от красивият и цвят. Даваме си сметка, че хълмовете, по които сега вървим с затруднение и всяка крачка трупа умора в нас, са били обичайните места за живот на хора от различни епохи. И всички те са живели в приемственост. Всеки е запазил части от културата и труда на предшествениците си. Малко преди крайната ни цел, Лъвската глава, спираме за почивка до нещо, което професорът нарича средновековна църква. Убеждавам се, че за археологията трябва въображение. Аз не мога да видя добре това, което професор Овчаров описва, сякаш е пред погледа му. Това е една неголяма, 7-8 метра дължина църква. Двускатно покритие, т.е. без куп, само за двускатен. Това е всъщност нейният олтар. Виждаме и олтарната маса, която е съборена в страни. Виждаме и някои части от нейната конструкция. Това са керамидите, които са покривали отгоре, доста добре направени, макар и малки фрагменти. Както и този блок. Ето го виждаме, това е така наречения, бигур. Един мек варовик, който може много лесно да се обработва. С него се правят арките над вратите, е такива по-специални части. Професорът обяснява, че е нормално средновековната църква да е близо до Лъвската глава, под която очакваме да открием тракийско светилище. Храмовете често били правени на места, които са били терен за духовни занимания на хората от предишни култури. Чакай малко. Обработен камък. Какво е това? Това ако не е част от саркофаг, да не ми името Николай. Сериозно го казвам, ето това е плочата, обработена, добре. И тук е съвсем ясно жлебовете. Това са може би капак става просто на саркофаг, който е затварял отгоре. Но това ще го вземем, това го носиме с нас. До София? Да. Каква информация носи това парче от саркофаг? Учените предстои да разчетат. Тази дървения е нападала от последната буря, явно. Е, да видим сега тази прочута дупка. Знаеш, от тук слязахме, когато бяхме малки. Първо гледахме другия вход, който се намира от другата страна и фърляхме камъни да видим колко е дълбока дупката. Впоследствие само се дръпнах настрани и видях, че тук има друг вход, който ни даде възможност да слезем и с подаване на ръце успяхме да се промъкнем. Това, което виждам аз така на прима виста е, че това е естествено образование. Професор, вие ще слезете ли с нас? Няма да мога, за съжаление, защото с моите крайници и възраст се път ми е малко трудно, но вие ще ми го покажете после хубаво на снимки. Сега, като гледам кадрите, слизането в пещерата ми се струва детска работа. Но за човек, който обича морето и не стъпва в планината, спускането между скалите си беше сложна задача. Камъните са гладки и високи. Погледнато отгоре, дъното на пещерата изглежда на скок разстояние. Но всъщност пътя до него минава през поредица от такива гладки и високи камъни. Слизането е възможно само с помощта на въжета, с които да се придържа човек. Измерено на око, дълбочината на пещерата е около 12 метра. Интересното обаче ни очаква в страни от площадката, която виждаме отгоре. Пещерата прави завой, който ни води в малко помещение. Прилича на място, където се полагали човек. Открихте ли, като влязохте, някакви неща върху него? Не. В смисъл, може би имало парченца керамика, но те в момента седят и са много малки. Пещерата има още какво да ни покаже. Когато бяхме малки, когато слязахме тук в това тъмно помещение, долу хрупаше, смисъл, под краката ни се чупеше буквално керамика. Но сега виждам, че няма нищо. И... Е, явно и след вас са слизали. Има прилепи, може да ги изгоним и да слизаме. Да. Тук
Димитър ми разказва, че като деца с негов приятел открили големи парчета от керамични съдове. Най-ценната находка оприличава на половин чиния. На нея бил изобразен Елен. Свети стърч малко надолу, нищо не виждам. По описанието, професор Овчаров определи находката на момчетата като изключително рядка и ценна. Димитър и приятелят му обаче още тогава върнали съкровището на мястото, където го открили. Дядото на едното момче настоял за това. Обяснил им, че от светилище не трябва да се взима нищо. Това правило явно е напълно извън разбиранията на иманярите обаче, които също са посещавали пещерата през годините. А, ето тук има нещо, което е по-оформено. Може да се бъде малко за професор. Взимаме с нас керамичните късове, които намерихме. Голямото откритие обаче ни предстои. Върху лицата ви го виждате. Слънцето влиза през един от процепите, който се образува между камъните. И върху скалата отсреща се вижда това – права линия. Изглежда като прецизно нарисувана с блажна боя върху камъка. Запечатваме тази гледка на лента и продължаваме към изхода. Носим и големи съкровища, да знаете. Сега да видим сега какво направихте при теренното охождане, както го наричаме ние. Слагайте ги тука. Доста интересно терените и доста... Алфори, антични, значи със сигурност имаме антично. Може би едно от най-интересните неща, които сте извадили, са това. Това е пота за металурги, металургична пота, залеяне на метал. А това е самата шлака. Ето, погледни. Видиш ли? Да, то много лесно как се отделя. Да? Това информация ни носи. Ами, не мога да кажа така на прима виста, но е много интересно и определено показва, че тук е имало доста дейности. Трябва да измием тази керамика. Между това, с тази керамика ще я взема и искам да я покажа на някои от моите колеги. Защото все пак аз не мога да съм специалист по всичко. Колегите на професор Овчаров определиха, че най-старата керамика, която извадихме от пещерата, е изработена между 10 и 8 век преди новата ера. Това е още в ранно-желязната епоха. Тогава, според тях, траките са възприели и развили това място като светилище. Част от керамичните ни находки се оказват от античността, 4 век след новата ера. Показваме на професора и видеозаписа от ложето, както вече го нарекохме. Много интересно, много интересно. Вижда се, че има обработка. Има обработка. Нещо сега, дали е полаган човек или е някакво друго предназначение има, това вече е трудно да се каже на този етап. И въпреки, че това не е гробът на легендарния цар Рес, професор Овчаров е категоричен, че тук археолозите ги очаква много работа. Показваме му и лъча, който видяхме върху скалата. Просто уникален е този лъч. Мисля, че това е, да, ето е самата цепнатина, ето откъде, ето от тук идва лъча всъщност, от това нещо не е надолу. Да. И се проектира точно в 12 часа. Ние го бяхме в 1 часа. В 1 часа, защото сега сме по другото време. Практически, да. Ако го погледнем, е точно 12 часа с лятното време. Да, да, чудесно. За мен това е втора пещера от рода. Да. Първата пещера от роба, край село Ненково в източните Родопи, професор Овчаров влиза през 2002 година. Там го води учител от Кърджали. Отворът на пещерата имал всички елементи на женската отроба. Тогава професорът видял как точно в 12 часа от процеп се промъква лъч, който се проектира върху пода на пещерата. Очертава се слънчев фаус, който се насочва към вътрешността. По този начин слънчевият бог, богът, опложда земята. Това е нещо, което се получава именно в началото на годината, особено видимо, и по този начин се предвещава плодородието през годината. Според древните автори, именно в такъв орфически храм на остров Самотраки, посветените неженени мъже извършвали сексуални свещенодействия с тракийски момичета. Предполага се, че тези оргии са били натоварени с дълбоко значение. За мен това е едно голямо откритие, специално с лъча, който така добре се вижда и на камерата. Що се отнася до ложето, там действително трябва да помислим още ложе ли е, някакъв вид олтар ли е. Във всеки случай тук трябва да се направят изчисления и допълнителни изследвания. И така, едно място, което всички сме виждали от пътя към Приморско, вероятно без дори да обръщаме внимание, че прилича на лъвска глава, се оказва, че има своя тайна. Димитър и професор Овчаров ни приближиха до разкриването на тази тайна. Но истинското познание предстои да бъде достигнато. Стига преди това да не бъде разграбено и унищожено. Професорът е сигурен, че освен учените и много туристи ще дойдат тук. Да носа от добрите. А ние, колкото и да отлагаме, трябва да се разделим с 10 век преди Христа и да се запътим към 21 век след него.
пак по онази тралива пътека, където срещнахме и една усойница.